Ако искате да се свържете с паранормалното, поканете вълшебството в живота си и живейте като истински магиосник. Книгата Въведение във вещерството е написана от Скот Кънингъм и представлява своеобразен пътеводител през дебрите на вещерството. Тук ще проследите зараждането и историята на народната магия, както и развитието на съвременното вещерство. Ще научите за различните вещерски и уикански практики, Включените заклинания ще ви помогнат да развиете уменията си. Книгата предлага методи за работа с собствена енергия и различни заклинания за любов, просперитет и положителни промени в живота ви. А ако търсите да се потопите в магията и веществото, то книгата на Скот Кънингъм – Въведение в във вещерството е подходяща за вас.